Здравейте, аз съм Александър Виги и днес играя Don't Starve. Събрал съм малко материали. Много е забавна играта. Надявам се и на вас да ви хареса. Понеже това за първи път игра тази игра и е доста интересна така. С DG Wolf сме, обаче не знам, той тук що се изключи от връзката. Аз тук събирам материали. Така. Така, трябва някаква машина да използвам. Трябва ми злато за нея. Злато още не съм намерил. Тази игра е доста забавна и мисля да снимам на нея. О, кошер! Няма да го атакувам, понеже ще ме убият пчелите. Лутите зайци. Така. Затова няма още да събирам. Но в момента е много важно да намеря фарапит. Интересно. Мисля, че искам да съм в тази гора. Ще вървя по пътеката. Вау! Леле, ако бях паднал там. Така. Какво стана? Какво стана? О, паяци. Така. Защо не се включваш във връзката? Еми да, именно. Трябва да си говорим, докато правим клип. Понеже и двамата ще го качваме. И ще говорим по време на клипа. Така, аз си направих голям огън. Един човек паяците ме заобиколиха. Паяци. Обаче аз тук няма да... Еми не знам тук... Ма намериха и... Три паяка. Аз ще ги убия.
Вече убих 3. Сега се наям. Тук ми дават месо. Пика Spider Gland. Не знам. Мога да си опека месото на животните. Много яко. Обаче това не взе от кръвта. Мисля. Аз готвя. Супер. Обаче мозъка ми нещо... Злато! Човек, злато намерих. И сега знаеш ли какво ще мога да направя? Много яки неща. Сега ще ми трябва само 4 камъка. Така, аз вече си имам campfire, между другото. Ще се живея там. Има едни големи камъни, които имат някакви петна в тях, да знаеш, че там има злато. Аз вече имам 2 злато. Еми, трябва ти кирка, да се сложиш кирката. О, ето, сторя машината, човек. Тази. Където е молекулата, нали я виждаш? Менюто ти. Ляво. Ей, там има една машина. Колко неща ми се отключиха, човек. Нови тулсове. Вече имам 1, 3, 6, 7, 8, 9, 10 менюта отляво. Знаеш колко е яко? Сега мога да си крафтвам много нови работи. Имам някаква много яка брадва вече, нова, включена. Мога да си построя капан. Ще го сложа... Ето тук капана. О, това е капан за зайци. Между другото, аз вече много напреднах. Мога да строя много. Вау, сега ли вече е запалил огън? Аз вече съм запалил от отдавна. Аз тая машина много ми е яко. Сега мога да направя толкова много неща. Меч, шапка, мапка. Мога да си готвя нови храни. Еми, тя бързо минава и после се сейфа играта. Браво. Какво стана? Аз тук вече имам 3 злато. Трябват ми 4 дъски и 6 злато. 4 дъски. Знаеш откъде да взема дъска?